До деловодството на община Димитровград са пристигнали предложения на две фирми, извършващи превоз на пътници по вътрешни линии, както и между Димитровград и други населени места. Сред мотивите им за повишение на цената на предоставената от тях услуга са последствията от пандемията от COVID-19, увеличението на горивата, повишението на цените на резервните части и други консумативи, както и увеличението на заплатите. Предлагаме 50 стотинки на всичките маршрути, без значение дали са Димитровград Стара Загора, дали са Димитровград някое село, без значение километрите. Нали, логиката е, ако имаме нарастване на разходите на тези фирми с 20%, да увеличим процентно цените. В същото време не разбирам защо някои населени места са изпуснати от това увеличение, като Радиево, например. Цените на билетите не са вдигани от много време. Може да се окаже, че повече от тези 50 стотинки. Председателят на сесийната група на Коалиция Движение заедно за промяна Стефан Димитров заяви, че е било по-добре да се проведе нов конкурс за изпълнител на обществената услуга. Еднозначно Общинският съвет да зачертае възможността на други фирми да предложат достъпни цени за гражданите на Димитровград, някак си не го виждам логично. Просто Общинският съвет ще зачертае всяка възможност да дойде някой и да предложи по-добра услуга. Няма как да прекратим процедурата, да оставим за известен период от време общината без обществен транспорт и после да рискуваме да не се появи никой или пък някой да се появи и да подаде два пъти по-висока цена, отколкото е в момента. С 25 гласа за, Общинският съвет прие предложението за увеличение. Така, например, билета между Димитровград и Хасково вече ще струва 2,50 лева, ако пътниците използват автобусите на фирмата, с която община Димитровград е сключила договор.